Добър ден, благодаря ви, че сте тук. Заседанието на Националния съвет продължава, но ние дойдохме да ви съобщим решението по първата тема, която обсъждахме, с 91 гласа за, 0 против и 14 въздържали се. Националният съвет реши инициативен комитет да издигне и регистрира кандидатурата на генерал Радев за кандидат за президент. И вицепрезидента ни, който ще бъде избран по-късно през септември. Председател на инициативния комитет ще бъде Стефан Данаилов. Благодаря ви. Заповядайте. Кой ти дава думата там? Добър ден, Беновска, Радио К2. Моля? Нали сме от една зодия, господин Данаилов, с вас. Честито първо на вас и наистина се надяваме, господин Данаилов, ние избирателите, защото журналисти сме избиратели, да съставите един смислен инициативен комитет. Може ли да ни кажете вие, господин Данаилов, кой ще влезе в този инициативен комитет? И въпрос към... Кой ще влезе в този инициативен комитет? И въпрос към госпожа Нинова. Госпожо Нинова, Цецка Цачева днеска даде изявление, че не сте входирали в Народното събрание искане за изслушване на Бойко Борисов по повод позициите в Истанбул и Берлин и за свикване на Консултативен съвет, евентуално от Народното събрание. Ще го направите ли? И генерал Радев, на трето място към вас, най-сетне ще ни съобщите ли позицията си, ако вече имате свободата, вие в лично качество на представител на инициативен комитет, каква трябва да бъде позицията на България по отношение на бежанците, споразумението с Турция и по повод срещите на Борисов в Турция и Берлин? Благодаря ви. Сега, по закон в инициативния комитет трябва 27 човека. Колко? 21. Още по-малко, 21, които имат основания да изидат кандидатура на даден гражданин за президент на републиката. Аз съм участвал в два инициативни комитета. Единия беше, когато тръгнахме да издигаме кандидатурата на Георги Пирински. Аз само го припомних и той малко се зарадва, защото беше един много голям, широк инициативен комитет, който не се състоя поради това, че той нямаше право. Конституционният съд реши, че няма право да се кандидатира като американски граждани. Бил съм председател на инициативния комитет на Георги Първанов при издигането му за втория му мандат. И когато стигнахме до решението да направим това, което тази вече се случи, а именно да предложим на Националния съвет и той го избра, да кандидатира инициативен комитет нашата кандидатура на партията на генерал Радев, и беше предложен от изпълнителното бюро, в което съм вице-председател, да бъда председател на инициативния комитет. Аз с радост приех, макар че, както виждате, моята енергия не е такава, каквато беше в предишните години, защото първо аз страшно харесвам генерал Радев и съм него голям фен. Аз много обичам мъже, защото все по-редко се срещат в пространството, а той е именно такъв. А един истински мъж, когато каже да, това е да, а не де. Ни да, ни не. Така че, освен неговите качества, които има време да ги коментирам, аз много се радвам, че Висшия съвет реши именно предложението на нашия изпълнителното бюро. И хората, които ще влезат в инициативния комитет, които до този момент са в моето съзнание и в съводени разговори предварително, и други организации и структури, които ще се включат, ще бъдат много повече от тези 27 във всички случаи. В най-скоро време ще ви ги съобщим, но нека да им съобща вече нашето решение, тъй като до сега го нямаше окончателно. Благодаря. Предложението ни за изслушване на министър-председателя стои на дневен ред, влиза в деловодството сега до края на работния ден и утре ще го представим на председателски съвет. Ще искаме да го обсъдим с председателите на другите парламентарни групи, за да вземем това решение, вярвам единодушно, защото темата е изключително важна за България и за националния интерес.
Нека да дойде министър-председател и да бъде изслушан в парламент. Благодаря за въпроса. За да се даде отговор на такъв въпрос е много важно да имаме реалната информация. И тази информация трябва да бъде предоставена на обществото. Приветствам диалога с Турция. С Турция наистина трябва да се води диалог. Ако някой се въобразя, че ще се реши проблема с бежанците, ако не се води диалог, той е далеч от истината. Въпрос е обаче под каква форма се води този диалог, с какви авторизации. Лично за мен остава ясен въпроса какви договорки са постигнати с Турция. Все още нямаме тази информация. Това, че турският министър-председател каза, че ще паднат някои товари от гърба на България, аз не знам какво означава това. Не знам какви договорености се постигнаха за гарантиране на националната сигурност на България. Така че трябва да имаме ясен отговор на тези въпроси и трябва да е ясно също така, когато вземаме отношение по визовия въпрос, каква е политиката на Европа? Тя съвпада ли напълно с нашата? Какво е мнението на другите европейски държави за безвизовото пътуване? Какво ще причини това безвизово пътуване на България? Ние най-вече тук трябва да изхождаме на този въпрос. Ето тук трябва да се даде отговор на тези въпроси. Нека наистина да изслушаме премиера и тогава да тълкуваме повече. Може ли се въобще излъчим на живо? Само едно уточнение. Вашата позиция, понеже вие казахте, че не трябва да се гледа кой е издигнал кандидата за президента, личността и неговите лични възгледи, ако правилно ви цитирам. Вашата позиция по тези въпроси ще бъде в унисон с позицията на БСП или ще бъде ваша като кандидат президент? Това е важното. По кои въпроси? За За Турция, за бежанците, за споразумението с Турция? Аз приемам до тук изразеното от БСП, мога само да допълвам по тези въпроси. Да. Вие продължение на месец твърдяхте, че господин генерал Радев е кандидатура на БСП. Особено докато се разделяхте с АБВ, това беше много натъртено казано. Внезапно решавате БСП въобще ли да не стои за тази кандидатура и само инициативния комитет ли ще я внесе. Знае, че господин Данилов е безспорен авторитет не само в БСП, но това, че една партийна фигура излиза начело на инициативния комитет, не поставя ли под въпрос пък гражданската му подкрепа и защо това трябваше на партиен форум да се решава, ако граждани спонтанно подкрепят? Не само, че го твърдяхме, генерал Радев е номиниран от Националния съвет на БСП. Ако си спомняте на предишното заседание на наш пленум. Партията не отстъпва от тази номинация и БСП ще има своите представители в инициативния комитет и партиите от коалиция БСП Лява България също. Тъй като ние имахме среща и с тях, те изразиха подкрепата си за инициативен комитет, в който искат да има и техни представители. Инициативният комитет е формата, с която осигуряваме широка подкрепа и от граждански структури, от авторитетни хора в България, от личности от различни сектори, които допълват партийната подкрепа на БСП за генерал Радев. Други въпроси има. Мария Папазова, България ОНЕР. Госпожо Нинова, проведахте едно вътрешно партийно допитване през юли. На него резултатите показаха, че масово партията иска широка коалиция и беше ниска подкрепата за инициативен комитет. Как очаквате да реагира партията сега на това решение, което взе Националния съвет? Миналата седмица поканихме на среща тук всички областни председатели на БСП преди заседанието на Националния съвет. Обяснихме какво е наложило тази промяна, поискахме мнението на областните структури. Тяхното мнение е, че правилно са прекъснати разговорите с АБВ при условията, в които вече навлязохме в тези разговори и че структурите подкрепят идеята за инициативен комитет. Събрахме и партиите от БСП Лява България, в които сме в коалиция, изразиха същото становище. Днес на Националния съвет се чуха всички аргументи и мнения. Националният съвет е излъчен все пак от
конгреса, конгреса от партията. Чуха се всички мнения и с гласуване членовете на Националния съвет взеха това решение. Обяснили сме на всички структури защо се наложи тази промяна, за да пристъпим към това решение. На вас също, вие знаете причините. Инициативен комитет, в който ще участва БСП, като представители на БСП, ще регистрира кандидат. Инициативен комитет. Сега, едно допълнение. Аз ще поканя в инициативния комитет да се влее и госпожа Нинова. Това с инициативния комитет е много добре, скъпи колеги. Вие го знаете колко интересно. Ние ще направим срещи, ще се видим в НДК с гражданите и представители на сдружение от страната, София, в тази зала ще ви бъде обявено, където ще имате възможност дори да ги разпитате какво аджеба харесаха на генерал Радев. Моля? Коя друга жена фигура ще покаже тогава? Коя жена ли? Знакова фигура. По-знакова фигура от мене няма. Други въпроси имате? Те са подписани. Един въпрос към генерал Радев. Генерал Радев, бихте ли казали кога ще знаем името на вашия вице-президент? Вие какво отношение ще имате към неговия избор и какъв ще е неговия профил? Обсъждали ли сте го с БСП или с евентуалните представители на инициативния комитет? Мерси. Това е изключително важна тема, но нека да бъдем реалисти. Има кандидати, по-точно няма кандидати от отсрещната страна. Те говорят за някакви дати октомври. Може би след изборите ще издигнат президент и вице-президент и президент. Кандидати за президент и вице-президент. Така че има време, ще бъде решен този въпрос. Днес, само да допълня и аз, днес обсъждахме решение на Националния съвет, че през септември трябва да издигнем и вице-президент. Заповядайте. Лъчезар Лисицов, флагман. Господин Радев, вице-президента твърдо от БСП ще бъде. Възможно ли да е извън партиен кандидат? И към госпожа Нинова, каква ще е квотата на БСП в инициативния комитет, така да се каже? Квотата ще е сериозна, ще уточним, ще ви представим целият инициативен комитет. Замислили сме го с Стефан, вероятно в НДК ще бъде официално, ще бъдете поканени. В НДК на 40 над 100. Да. Така че спокойно ще го видите в близките дни. Що се отнася до вице-президента, все още не сме обсъждали нито в Националния съвет, нито с генерал Радев. Предстои ни това обсъждане, ще го имаме през септември.